Пробваме малко настройките на апарата. Няма много светлина, на лампи съм, така че най-вероятно картинката ще е зле. И понеже микрофона, който си поръчах, не е окей, и аудиото ще е зле. Не знам дали е стало дума, обаче аз преподавам. Преподавам изобразително изкуство в едно частно училище. До миналата година преподавах и в едно държавно училище. Преподавам и в един частен колеж анимационно кино. И общо взето имам поглед над всички възрасти, над малките деца, над тинейджерите, над младежите. И както си бях във Фейсбук оня ден, и ми излезе поста на една моя ученичка. Тя вече е голяма, в смисъл голяма, може би 18 годишна. И този пост гласеше нещо от сорта на една година предучилищна, 12 години училище и поне 4 години висше образование. И никой не ни научи как да обичаме себе си. И с това нещо съм напълно съгласен. В смисъл, в училище да учат на супер много неща. Как да обичаш себе си не е едно от тях. Не, че това може да бъде казано с едно изречение, нали? Това трябва да се покаже, това трябва да се възпита с години, с отношение. И все пак, на тази моя ученичка искам да кажа 3 неща. Първото, нещо за което съм говорил доста често, заблудите на социалните мрежи, заблудите на медиите, заблудите на киното и изобщо всички тия заблуди, които те лъхат от екрана. Това е една от причината младежите, тинейджерите да не могат да живеят добре в кожата си. Трудно да понасят телата си, трудно да понасят това, което им се случва и начинът, по който им се случва. Какво имам предвид? Ако почнем от социалните мрежи, нали, Facebook, Tinder, Instagram и прочие, там хората, нали, логиката им на щракане и на качване, общо те си правят снимки, когато са щастливи. И това е нормално. Нали, Facebook прави някакво изключение, но като цяло хората се щракат тогава, когато са щастливи. Когато една маска си фане гадже и двамата отидат на Айфеловата кула, нащракват си 200 снимки и от тях качват 10 най-яки. Съответно отгоре сърчица, целувки, обичам те мило, ало. И това е супер. Обожавам да гледам щастливи хора в щастливите им мигове. Обаче, трябва да си давате сметка, че това, което те качват е само хайлайтната истина, само осветената истина. Защото същите тия хора, същите тия двойки, същите тия типове, които изглеждат супер щастливи постоянно по социалните мрежи, нали се сещате, че те имат своите трудности. Когато една двойка в 3 часа през нощта води луд скандал и виковете се чуват до 8 етаж, това никой не го снима и никой не го качва. Слава Богу. Има много тинейджери, които гледат Инстаграм и приемат всичко за пълна истина, за чиста монета. А пък там много добре знаете, всички са строголни, всички са напудрени, всички са хванати от перфектния ъгъл, всички са нагримирани, 500 филтъри има, нали, за да изглеждат като кукли. И те уж го знаят на теория, обаче стоят и се съревновават. Надбягват се кой ще изглежда по-перфектен в социалната мрежа. И това не е окей, това е нереално. Състезавате се с някакви нереални образи, които вие сами сте си изградили в главата. И Фейсбук е изключение, защото той ти дава палитра от възможности. Нали? Там, освен да качиш хубавите си мигове, знаете, че може да кажеш зле ми е, чувствам се кофти. В това отношение е малко по-коректен. Иначе социалните мрежи аз страшно много ги харесвам. Харесвам и възможностите, които дават, просто трябва да си приначим малко погледа на тях. Музикалните клипове същото нещо. Излизат някакви строговани тела, мъже, жени, всичките са като скулптори. Съответно, навярно знаете как се подготвят за снимки моделите, актьорите и въобще хората, които се снимат. Освен, че полагат ежедневни усилия, с тренировки и хранене, които ежедневни усилия са нещо хубаво, няколко дена преди снимки са на някакви изчистващи режими, не пият вода, главата им се цепи от главоболие.
взимат добавки, ако са само добавки, пак добре. И съответно това, което постигат, успяват да го задържат за около 3 дена в най-добрия случай. И после телата им вече не са такива. В смисъл, телата им пак са красиви, обаче не са тия скулптури, които виждаме на екрана. Нали, знаете много добре какво е да видиш един актьор на екрана и после да го видиш папарашка снимка на плажа. Телата им са доста различни. В киното. За киното пък там съм още по-навътре, защото съм се занимавал. Много добре знаете, че всичко е написано от сценарист, за да е перфектно, заснето от професионалист, за да е перфектно, изрежисирано, за да е перфектно. Влиза някакъв пич в кадър, той е перфектен, дрехите му са перфектни, защото така са подбрани. Отива на бара, музиката е перфектна, въобще ситуацията е перфектна. Появява се някаква мацка, тя е зверски готина, казват си перфектните неща и се тръшкат в леглото. Нали, типична сцена. Съответно отива един тинейджър на бар и изобщо не се случва така. И той веднага почва да разсъждава. Нали? Във филма беше така, при мен се случи така. И тук в това разстояние почва да се зараждат комплекси. На мен какво ми има? Що при мен не стана? Защо при мен така от екрана еди как си? Ма то това като на кино, ама все пак ми се щеше да стане нам какво си. Нали? Бъркат нещата хората, мешат ги. Не бива да се сравнявате с някакви измислени от други хора или измислени от вас си персонажи. Това просто винаги ще ви мачка. Никога няма да сте на тяхното ниво. Трябва да приемате нещата такива, каквито са истински. Второто нещо, което искам да кажа, и то до някаква степен произлиза от първото. Където сте в този живот, каквато работа имате, в което училище учите, каквато специалност учите, в каквато къща живеете, каквато кола карате, приемете го. Приемете животът си такъв, какъвто е в момента. Много е трудно да обичаш себе си, абстрахирайки се от това, че не харесваш живота си. Трябва да направите всичко възможно, да положите всякакви усилия, да намерите всяка мъничка, яка подробност във вашето ежедневие, която ви харесва и да се съсредоточите над нея и наистина да обичате това, което правите в момента. Да харесвате позицията, в която сте в момента. Като нещо много важно. Изобщо не казвам, че не трябва да се развивате и че не трябва да искате повече. Напротив, трябва. Но трябва да се развивате от позицията на човек, който обича живота си в момента и знае, че заслужава и може повече. А не да се развивате от позицията на комплексар, който може да бъде щастлив само и единствено ако има повече. Само и единствено ако има яка кола. Само и единствено ако има яка мацка до себе си или яка пича, ако сте жена. Само и единствено ако има супер скъпо платената работа. Само и единствено ако живее в супер тузарски апартамент еди къде си. Това е счупена логика. Невярно. Имайте предвид, че каквото и да имате, колкото и да имате, разсъждавайки по този втория начин, вие никога няма да сте удовлетворен. Ще бъдете удовлетворен за малко, ще имате някакъв много къс период на щастие и после ще търсите още. И това като движение изобщо не е лошо, движението е хубаво нещо, обаче проблема е в това, че щастието ви ще бъде супер кратко. Трябва да бъде обратното. Първо да дойде щастието, първо да харесате това, което имате и после да се развивате. Това е правилната логика. И третото нещо, престанете да се страхувате от провала. Престанете да гледате на провала като на нещо отвратително, жестоко, ужасяващо и нещо, което ви кара да си теглите куршума. Провала е неприятен изминат път. Изкатерено стъпало. Нищо повече. Имаше една такава приказка. Човек е склонен да направи повече, за да избегне болка, отколкото за да си набави удоволствие. И тя е абсолютно вярна. Повечето хора толкова много се страхуват от провала, че изобщо не поемат рискове, изобщо не правят някакви неща, които могат да ги доведат до провал. Няма как да сте истински успешни,
ако не се провалите много пъти. Съответно, ако не поемате рискове, винаги ще живеете в страх, винаги ще имате едно чувство за неудовлетвореност, ще знаете, че можете повече. Тук до утре мога да ви давам примери за хора, които са се проваляли супер много и в крайна сметка са постигнали това, което искат. Да кажем, Сталон с ролята на Роки. Той пише сценария, успява да се спазари да го вземат за главната роля, а малко преди това е бил на ръба на мизерията. Налага му се да продаде кучето си, защото няма пари да го храни, пък и са му трябвали кинти в кеш. Знаете много добре, че след филма кариерата му се изстрелва нагоре. Пиче, който създава рецептата на пилешкото месо в Kentucky Fried Chicken. Той си е предлагал рецептата на страшно много ресторанти и от всякъде са го отвърляли. А в момента знаете, че името му е легенда. Нищо, че не мога да се сета как се казва полковник, какъв беше. В българската действителност съвсем наскоро един тип, знаете го най-вероятно кой е, направи песен на английски. И тя се прие брутално зле, ама брутално. Пича от това нещо почна да ходи по предавания, стана още по-популярен. В смисъл това нещо, което другите гледат на него като на провал, той си го прескочи и кариерата му си жива и си щрака с пръсти, няма никакъв проблем. Престанете да се страхувате от провала. Провали ще има, няма как да ги избегнете. Със сигурност някакви хора ще ви мразят, ще ви плюят, няма да ви се получава. Ще отидете на работа и работата няма да ви се получи и ще се наложи да си тръгнете от еди каква си работа. С интимните ви партньори понякога няма да се получава, ще трябва да се разделяте. Това е неизбежно. Не се страхувайте. Дайте напред. От провалите в най-добрия случай трябва да се учите. Най-доброто е просто да не се проваляте по един и същи начин много пъти. Това е. Провала е там, за да си вземете поуките от него. Не е страшен. Това са трите неща, които искам да кажа на тая моя ученичка, изобщо на всичките ми ученици, изобщо на всички хора. И да не забравя, пък да благодаря на моите учители и моите родители, които ми помогнаха аз да се науча на тези неща. Не, че ги прилагам всяка секунда от живота си, не, че съм ги усвоил до съвършенство, но определено се опитвам да ги прилагам и се чувствам много по-добре. Това е.